Добър вечер, уважаеми зрители. Това е дискусионно студио по телевизия СКАТ. И днес, разбира се, на 9 марта няма как да започна с нещо положително, колкото и да ми се иска. На фона на руската агресия и руската инвазия на територията на Украина и бих казал поне на ченките на, на все по-яростна атака, която се приготвя или поне такива със сведенията в международните агенции, ми е трудно да ви кажа каквото и да е хубаво в началото на предаването. Може би сега е момента да ви представя гост, господин Тихомир Безлов от Центъра за изследване на демокрацията. Добър вечер. Добър вечер. Господин Безлов, колкото и да е трудно да се прогнозира, все пак през последните няколко дни се чертават основно два варианта – Единият е дълга и продължителна обсада на Киев и още няколко големи градове, в които ще настъпи хуманитарна криза и на практика продоволствените продукти ще, ще бъдат ограничени. Другият сценарий, който се, така се очаква, е всъщност изключително яростна атака. Според вас, кое е по-вероятното? Двете са ужасяващи. А, значи, има много сценарии всъщност. Нали, как точно се, се развият нещата. Аз си мисля, че по-скоро първият вариант а, се очертава. Сега трябва да имаме предвид, че а, от петъка а, има някаква конкретна вече руска версия на техните условия за мир. И а, сега има много детайли, които вероятно трябва да се коментират, но това, което знаем е основното, което а, и беше в много отношение очаквано, че Русия иска Украина да приеме ангажимент, че няма да влиза в блокове, и също а, признаване на Крим и неутралност на Донбас и Луганск. Всъщност това са така а, общите штрихи. Сега от тук следват и детайлите. Какво случва с а, а, управлението на Украина? Тоест сегашният президент а, остава или се търси някакъв приемник. Русия примерно, много активно, за да промотира стария украински президент Янукович. Янукович, да. Сега, очевидно, първоначалната идея за бърза война, бързо завземане на Киев с десантни части, пропадна. Между другото, много прогнози имаше, че в никакъв случай руската стратегия не е линейна. Тя се приспособява към, към, ситуацията, както е нормално. С също се отнася и за украинската. А, бе ясно още, да кажем, е, декември, януари, когато започнаха да се очертават сценариите е, на руската инвазия, имаше има многобройни оценки от военни, политически и икономически експерти, какви са какви са сценарии, то още тогава беше ясно от военна гледна точка, че Украина няма как да може да води военни действия на граници с города около 2000 км. Включително, като изключиме западната част на Украина, западните граници на Украина, не ли, не им, те имат от всяка проблем, включително от преднестровието се очакваше, че ще има на влизане. Така че това, което се случи след това, нали, първоначалните военни прогнози бяха, че това ще е война за, в рамките на, на 2-3 дена. Това, което се случи, беше действително изненадващо. Значи, между другото, едно от нещата, които а, не, не беше известно, до каква степен украинците са склонни да се бият. Значи, това не беше известно нито на а, очевидно на руските аналитици, нито на западните. Примерно а, има много такива източници от а, близки до, до Путин обкръжението, че а, очакването е било, че... Че ги посрещнат като а, Да, Това по-скоро е, как да кажем, а, а, особения свят на Путин, неговата представа. Има така доста коментари за това, че той е действително като че ли това е очаквал. Но нали е допускал, че може би може да има варианти. В, а... началото на напрежението, доста преди да се стигне всъщност до руската агресия, тогава, когато се средоточаха войските в пограничните райони, в този момент много военни експерти говориха, че единствените Силни страни на украинската отбрана и армия като цяло са сухопътните действия. И изтъкваха, че именно там те имат сравнително добро въоръжение, което са натрупали през последните години, че имат добре подготвени части. А сякаш всъщност по руската агресия. Ако се беше стигнало така, се очакваше да бъде или в определения район, или да контролират въздуха. Защо да, се стигна до това? Значи, едно от нещата, които преобладаващите варианти бяха, е, че това ще бъде ограничена операция, действително. Примерно от, от, от влизат и завзимат а, а, Дугански и Луганск, а, от хапват, от, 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 от по-нагоре от Крим, за да осигурят вода на Крим и суха на граница. Нали, имаше такива варианти. Значи никой не, не си представяше или по-точно имаше, разбира се, такива сценарии максимално песимистични. Нали? пълномащабна война в нали, европейска страна с 44 милиона население. Нали? Това а, беше сценарий, но като вероятност го оценяваха като не много голяма. Но това, което започна да обезпокоява експертите, беше, че някъде към... Всъщност, струпването на руски части започна някъде към април 2021. И това, което обезпокояваше аналитиците в времето, беше масштаба на концентриране на ресурси. Значи, горе-долу около 80% от руската армия се концентрира по украинските граници включително в Беларус. Сега имаше а, така, доста така, реалистични анализи за проблемите на руската армия. За логистиката, за начина по който е тренирана, за мотивацията на наемните. Защото тя преди всичко в момента се бият а, професионални войници, т.е. платени. А, Тоест много, много неща се появиха, но никой не, не очакваше а, такъв тип операция. А, и сега това, което нали, се коментира, до каква степен това, което ще се случва в Украина, ще наподобява Чечения. Но Чечения, примерно, е милион населения, Украина 44. Освен това, Чечения някакси бе оставено от Глобалните сили на, на себе си, защото те имаха много терористични актове, имаха така, поведение, което много напомняше ислямска държава. Така че от гледна точка на, на глобалния интерес беше нали, Русия да нормализира ситуацията в Чечения и, и въпреки нали, как, жестокостите които се, се случваха в Чечения. А, така като цяло се гледаше в страни, т.е. не се коментирах много. А, изключваме арабските страни, там имаше... А... Преди около седмица се появи една теза, точно свързана с това, че а, всъщност войските, които са пратени от а, Рамзан Кадиров, а, чеченските бойци на територията на Украина, ще едва ли не са свикнали с разрухата и това, което е било в Грозни като цяло, нали, унищожението, което остават след себе си, ще го носят и в Украина. Истината обаче е, че говорим за различни поколения, защото тогава минаха доста години. Значи, нямаме реално обективна информация, виждаме фрагментарно се появява темата чеченски а, бойци. да имате предвид, че в Украина не се бият само бой, бойци на Кадиров. Значи едно от нещата, които се случва с всички тези кланове, които са срещу Кадиров и които са в... А, включително отидоха да се бият в Близки изток за ислямска държава, включително отидоха в Западна Европа, особено интересно развитието там с Германия. Всички те... Те да, декорираха подкрепа за Украина. А, те се бият в Украина. <към> те се биеха в Украина дори. Имаха такива а, специални части. Така че, нали, а, войната за Чечения върви в, в Украина. А, въобще, за съжаление, Украина се превръща в един много много тъжен, трагичен, не знам как да го нарека, Нова фаза на, на, на сблъсъка на цивилизациите, защото там това, което виждаме, че приема много доброволци от Западна Европа, и англичани, шведи, поляци, включително българи, вече знам за случаи на българи, които отиват да се бият в Украина срещу Русия. Предполагам, че има българи, които ще, ще се бият и от страната на Русия. А, но представете си, това почва да прилича на Испания 36-та година, 39-та. И интернационализацията на вътрешния конфликт. А, така че, а, нали, ако не се стигна до някакви а, решения политически на равнище, дипломатически отстъпки, а, ние ще видим много, много големи човешки трагедии. Сега, един от, едно от нещата, които дори в Чечения се случваше, че руснаците отваряха хуманитарни коридори и си снасяше мирното население. А, сега ще видим как, как ще се случи това в големите градове на, на Украина. Там, включително такива заети градове, виждаме една враждебност от страна на украинското население. Между другото, част от изненадите, които видяхме, беше, че предположението беше, че рускоязичното население ще, ще се предаде, ще мине на страната на, на Русия. Оказва се, че не. Един Харков е такъв пример. Нали? Включително виждаме репортажи от наши ги наречеме сънародници, които са от българското младсинство, които имаше много информ... коментари как всъщност те са репресирани от украинците, сега виждаме те се бият на страната на... на Украина. Тоест, картината очевидно е много сложна. Ани... най-вероятно и хибридната атака, която върви десетилетия в България с руските опорни точки, не само в този конфликт, а изобщо тук дава да, някакъв значи, сериозен... Да, за съжаление рисък. ние се оказахме един полигон на на, на, руската хибридна война и специално не, изработването на инструменти в социалните мрежи. Уъм, нали, може да видим още 2013 година някъде започнах, даже по 2012, започнаха първите такива структурирани инструменти на Русия в, в българското пространство на социалните мрежи. Преди всичко Фейсбук в България е Uh, голямата платформа Twitter не е този случай и другите. Също така, но uh, още тогава видяхме как, uh, как, как се развиват тези инструменти. По-късно видяхме подобни в Украина при кампанията в Крин, Донбас и Луганск. Uh, така че. Uh... Добре, не е ли? Комично, поне погледнато от страни, пет опорни точки има, които се лансират, включително и сега в социалните връзки, които се опитват да, да оправдаят едва ли не руската агресия. Основното от тях, разбира се, е, че едва ли не Руската федерация не е имала друг избор. Сякаш, всъщност, някой е тръгнал на... На, на, война или на инвазия в аз, Руската аз, Аз мисля, че са много а, опорните точки. Те изчезват, появяват се. Нали, различни... да, сега се говори за микробиологично оръжие, което се е разработвало в, в, лаборатории в Украина. И да, значи е. това общо заето не, как да кажем, не е руско откритие. Нали, темата бактериологично оръжие. Включително нали, темата за мръсните бомби, т.е. радиоактивни бомби. Uh, има много uh, такива uh, идеи, да ги наречем, които... И сега въпрос е, uh, че, нали, в крайна сметка, при всяка война, нали, за вас е важно да имате подкрепата на общественото. Нения проблема на, на Русия дългосрочно е, че много рязко го загуби. Uh, Включително това, което ми направи впечатление, е Китай, който така нали, е голямата руска надежда. След като официал, в официална декларация на правителството Русия беше наречена приятелска държава, Украина и Русия като приятелски държави, имаше вълна в техния Twitter, да го наречеме, на Негодование, при което китайското правителство махна думата приятелски. Значи, това, което се случва в, като цяло в, в световните медии, до този, този етап украинците спечелиха информационната война. Нали, действително, ако погледнете а, украинските източници на информация, начина по който те се борят за социалните мрежи в Западна Европа и Съединените щати, там те безапалационно спечелиха войната. Да обърнем внимание на, на, ролята на, на Зеленски, на Путин. Мисля, че ви и в началото казахте, при дипломатическите разговори важно е, нали, кой ще остане да ръководи Украина. Всъщност, много често в България се говореше за това, че от това поколение политици, нали, единствените, които биха останали в историята са Меркел и Путин, че едва ли не, разбира се, това е свързано и с традиционно русофилското отношение в българското общество, но едва ли не, че той е такъв по-значим европейски лидер. Сега обаче на преден план определено излиза украинския президент. Той става изключително симпатичен и е посрещнат навсякъде наистина като като бороец за, за свобода. А, значи, историята на Зеленски горе всички, е знаем от телевизионен комик. Не да, нещо, което изглеждаше буквално несериозно при избирането. Да, това, да. А, който спечели срещу Порошенко, виден украински олигарх. А така комик, който беше доста популярен като спечели, беше популярен в такова. След това, това, което гледахме от рейтингите, той започна да губи популярност. И макар, че продължи да е първи, да кажем някъде последните данни от януари, първи, а, даже в февруари има данни, първи като популярност, той много а, спадна и Порошенко се доближи до а, до, до него. Даже, нали, проблема като се коментираше за евентуален украински лидер, който с който руснаците да заменят Зеленски като опция. Проблема им беше, че нямаха популярен кандидат. Значи, кън техните така, а, а, симпатизанти сред украинските политици бяха с много Това беше големият проблем. Uh, но и Зеленски с тези 30% до там беше спаднал, uh, извън се превърна в uh, феномен. Нали? Той uh, стана uh, военен герой. Нали? се казва, всички казаха, дори да го убият утре, той ще остане в историята. Uh, успя да предизвика симпатия и нали? той си позволи да говори с европейските лидери uh... с един доста остър тон. Нали? И спечели много голямо а, така, доверие. Дори ако погледнете българското ките проучвания, то е по-популярен в момента от Путин. А е, тук само да ти кажа, че Путин, последното голямо изследване международно на пиотерарите от Ръс 2019 година, преди пандемията, а, в България Путин беше с най-високия рейтинг от 33-те изследвани страни в света. Значи, обикновено най-големите страни бяха изследвани, плюс европейските страни. България, като част от Европейския съюз, бе питана. Приедно сърбите не бяха питани в това изследване. А, но България Путин има 62% одобрение в, в, на второ място, ми се беше някъде в Индонезия, Филип, някои от тези страни. Трето, да кажем, Украина, четвърто, Гърция, по този начин. Но нали, разликите бяха нали, много в полза на... Сега нали, той е с около 30% доверие, а Зелински е с 40%. А, дори за една такава, бих казал, силно симпатизираща на Русия страна, която е България. Това обаче, дали е предпоставка, че най-после ще се отървем от това чуждо поклонничество, което е типично, особено за, за много е, последните 50 много, е много е сложно. Много са дълбоки корените. Сигурно тук трябва да говорим една седмица, защо по този начин България реагира в целия Европейски съюз, защо имаме такова обществено мнение. То със сигурност е свързано с, с историята. Не? А, нали, докато, да кажем, поляци, унгарци, румънци а, че, чехи, румънци са били исторически а, жертва на Руската империя. Нали, в, все пак в Польша, нали, казаците потушават не знам колко възстания, което е интересно, казаците, знаете, имат украински немалки не корени. А, в България Русия е освободител, макар, че исторически, ако погледнем след освобождението, а, ние виждаме едно голямо разделение на обществото. А, и изключително силна русофобия. Причината е руското поведение нали, след 1978. Да но след това, че, след 1944 година, цялата тази линия на историческото преразказване, на пренаписване на историята от Комунистическата партия, всъщност създава... България беше всъщност единствената страна в Източна Европа, която имаше симпатия към Русия. На руснаците това им харесваше. И те бяха поставили в един особен привилегирован режим в... През годините, както знаем, ние имахме специални привилегии в източна Европа. Това не доведе до нищо добро, между другото, защото ние получавахме ефтини суровини, и изнасяхме нискокачествени индустриални стоки, които Русия купуваше. И когато дойде когато 90-та година, ние изведнъж, за разлика от поляци, чехи, нали, Польша беше в криза. Изведнъж те се оказаха едни конкурентни економики, а ние се оказахме в една, едно огромно блато. Единствената държава, която фалира два пъти от бившия източен блок... Не бих, за, не бих за... казал, ако кажете мораториума, че е фалит, нали, не е точно мораториум към външния долг, не. не е точно, защото вие преговаряте с кредиторите си, а, но това е много дълга тема, нали, кое как. И Но мислата ми беше, че този преход, труден преход, който България имаше заради точно тази икономическа неконкурентоспособност, доведе до нагласите на хората, които са загубили прехода, че за това е виновен, приемано, новия модел Запада. И Русия отново за да става а, като альтернатива. Макар, че ние, ако погледнете, вие а, огромна част от износа, който имате към Западна Европа, на практика а, факт е, че нали, огромен процент хора работят в Западна Европа на техните трудови пазари и издържат близките си всичко това нали, някакси се пропуска и се, нали, се върши към, към тази стара носталгия от тогава, когато ни купуваха е, лошокачествените стоки и ни даваха почти безплатен петрол. Съвсем кратка пауза ще направим. Сега време е за новините, след което ще продължим разговора.